Има ли замърсяване в българската акватория на Черно море заради разлива от украински язовир? В разгара на туристическото лято три институции мерят качеството на морската вода. Добър вечер. Започва централната емисия новини на BTV. Аз съм Виктория Петрова. Добър вечер. Аз съм Юсел Кадриев. Ето акцентите на 19 юни, понеделник. Бившият обвинител номер 1 Иван Гешев подаде оставка като прокурор и направи заявка за политиката. Никоя прокуратура не може да се пребори с корупцията и кражбите. Тогава, когато корупцията и кражбите се превърнат и в държавна политика. Възстановяването на щетите в наводнените райони продължава. Защо Междуведомствената комисия не може да заработи в тяхна помощ? Всичко. Най-важното нещо на един човек е потънало под вода. Шофьор с едногодишен стаж заби джипа си в павилион на морето. Служителката пострада тежко. Ключова среща. Американският държавен секретар се срещна с китайския президент. Строили се върху защитена територия 111-метровият пилон с българското знаме на Рожен. Недоволство в социалните мрежи. Ще изградят нова платформа за най-известното Щъркелово семейство Драго и Драга, които останаха без гнездо заради дъждовете. А докато чакат платформата да бъде укрепена, щъркелите вече сами се опитват да възстановят гнездото си. Нова седмица, ново развитие на сагата в съдебната система. Отстраненият предсрочно с президентски указ обвинител номер 1 Иван Гешев подаде оставка от държавното обвинение и през социалните мрежи даде заявка за влизане в политиката. На извънредно заседание прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет освободи заместниците на Гешев. Решението идва три дни след като избраният за изпълняващ длъжността главен прокурор Борислав Сарафов поиска смяната им. Съюзът на съдиите пък излезе с остра позиция срещу избирането на Сарафов на мястото на Гешев. Подробностите сега от репортерите на BTV. Първо към Ванина Неткова и изявлението на вече бившия главен прокурор. Добър вечер! Добър вечер! В записано видеообращение, разпространено в социалните мрежи, вече бившият главен прокурор Иван Гешев обяви две ключови решения. Първо, след 30 години като магистрат подава оставка и не иска повече да е прокурор. И второ, официално се отправя към политическата сцена, защото според него политическите проблеми се решават с политически средства. Дали тези средства са нова партия, която Иван Гешев да оглави, или са участие в вече съществуващ проект, това все още се пази в тайна. И така, на фона на националния флаг и на флага на Европейския съюз, Иван Гешев обвини за всичко случило се, цитирам, силите на мрака. С обращението брати и сестри българи и хронологичен преглед на последните събития, Иван Гешев започна своя прочит за отстраняването му. Последователната ни борба срещу престъпни олигарси и срещу крадливи партийни лидери доведе в последните месеци до безпрецедентното обединение на висши политици, мафия и сенчес бизнес. В опит да блокират работата ни по ключови и особено чувствителни за държавата дела, силите на мрака, както аз ги наричам, предприеха поредица от действия, характерни за авторитарните и мафиотски режими. Без да споменава имена, вече бившият главен прокурор съзря атака срещу себе си в съдебната реформа. Видя изтичане на информация по ключови дела, а след това, цитирам, и тих опит за подчинение и приемане на силно изкушаващи условия. И ако това не сработи, продължават с откровенни заплахи, включително и за човешки животи. И накрая с реализация на заплахите. Затова и сега България се намира на кръстопът, подчерта Гешев. Или ще отхвърлим измамата и гаврата на корумпираните политици и ще се извисим като народ в целия си ръст, или ще се примирим с наведена глава и никога вече няма да може да се изправим. А изборът на Гешев тръгва си от съдебната система. Направи го със съзнанието, че никоя прокуратура не може да се пребори с корупцията и кражбите, тогава, когато корупцията и кражбите се превърнат и в държавна политика. Затова днес говоря на българите в България, така както обещах, с ясното разбиране, че политическите проблеми се решават с политически средства.
На финала отстраненият обвинител номер едно обещава, цитирам, да продължи битката за истина и справедливост в нашето отечество. Ванина Неткова, благодаря. Сега и за решението на прокурорската колегия от днес. Гергана Венкова следи. Добър вечер. Добър вечер. Извънредно и само за 15 минути прокурорската колегия към Висшия съдебен съвет се събра, за да освободи трите заместнички на бившия главен прокурор Иван Гешев. Разбирате, и трите са дами. Предложението идва от изпълняващия функцията главен прокурор Борислав Сарафов, който в края на миналата седмица заяви, че и трите са имали лична привързаност към Гешев. На този фон продължават съмненията дали прокурорската колегия е назначила легитимно Борислав Сарафов за изпълняващ функцията главен прокурор. Днес от съдийската колегия излязоха с остра позиция и определиха решението на прокурор определиха решението на прокурорската колегия, като цитирам, поредното срамно решение, а в ефира на BTV правосъдният министър заяви, че ще постави въпроса на следващия пленум на Висшия съдебен съвет. Има ли възможност Борислав Сарафов да бъде също отстранен от поста главен прокурор в следващото видео? Според правосъдния министър, тезата, че не прокурорската колегия, а целият Висш съдебен съвет трябва да избере временния заместник на Гешев, не е лишено от аргументи. Аз считам, че предвид високата длъжност, за която е избран, именно изпълняваш функциите на главен прокурор, по аналогия с избора на самия главен прокурор, този избор трябваше да бъде извършен от пленарния състав. И аз ще поставя този въпрос на обсъждане на пленума на ВСС, който ще бъде свикан в този четвъртък. На това мнение са и от Съюза на съдиите. Те разпространиха позиция, в която заявяват, че с назначаването на Сарафов прокурорската колегия, цитирам, взе поредното срамно решение, тежко увреждащо авторитета на съдебната власт. В студиото на BTV съдия Красимир Мазгалов обясни, в закона няма изискване да бъде избран този с най-дълъг опит. От друга страна, това решение беше взето изключително скорострелно. В деня, в който беше подписан указа за прекратяване, за освобождаване предсрочно на главния прокурор господин Гешев, прокурорската колегия се събра на извънредно заседание и определи изпълняващ длъжността, и то точно един от заместниците, т.е. от екипа на бившия главен прокурор, който беше отстранен за уронване престижа на съдебната власт. На този фон 8-те прокурорски представители във Висшия съдебен съвет продължават да мълчат. Събраха се извънредно, за да освободят досегашните заместници на Гешев и да назначат по предложение на Сарафов за негова заместничка Мария Павлова, няколко пъти заместник министър на правосъдието в служебни правителства на президента Радев. Тези светкавични действия са необясними, немотивирани и всъщност водят до съмнения в това какви са истинските мотиви на прокурорската колегия. Правосъдният министър е готов с план Б, ако не се докаже безспорно, че изборът на Сарафов е направен прозрачно. Аз ще заведа дело във Върховния административен съд, пледирайки нищожност на взето решение. На какво основание? На това, че само прокурорската колегия е гласувала? Да. Не трябва това съмнение да бъде изчистено. Аз мисля, че съдът ще действа доста оперативно, предвид и особената важност на целия случай. Какъв срок си представяте, че е реалистичен? Седмици. Стига да не хванем съдебната ваканция, разбира се. Днес Борислав Сарафов не направи коментар, но в петък той отговори на призива на политици да се оттегли с думите всички участници в политическия процес, осъществяващи функции на държавно управление извън съдебната система, следва стриктно да наблюдават духа и буквата на Конституцията на Република България и, цитирам, да се въздържат от намеса, изразяваща се пряко във въздействие и внушения, които накърняват устоите на правовата държава. И днес направихме няколко опита да се свържим и да потърсим коментар от Борислав Сарафов. Опитите ни до този момент са безуспешни. Благодаря, Гергана Венкова, с информация. Освен избора на Борислав Сарафов за изпълняващ длъжността главен прокурор, има и други важни теми в държавата. Това заяви преди минути президентът Румен Радев пред журналисти в Пампорово. Аз мисля, че има и други важни теми в държавата. Тук съм да изразя своята признателност към Националното сдружение на общините в Република България, към българските кметове и общински съвети, които в един безпрецедентен мандат. Аз мисля, че няма такъв мандат на местната власт в нашата най-нова история, наситен с толкова много глобални, национални, регионални кризи, в който те успяха да преведат
хората през тези тежки кризи. Дължим им тази признателност. Не искам в момента да разваляме тази тема. Благодаря. Северозападът след пороите, огромни щети и човешки трагедии. След водното бедствие започна разчистването на калта и тинята. Кметовете на най-пострадалите селища поискаха помощ от министъра на вътрешните работи. По темата работиха Ивелина Драгнева и Ирена Христова. Здравейте! Първо към равносметката от Видинско, Монтанско и Врачанско. Рени, здравей, каква е ситуацията? Здравейте! Освен хора, улици, преливници, диги и отводнителни съоръжения, щети от наводненията в Северозапада понасят и много фирми и предприятия. Рибарниците в монтанското село Долно Белотинци, което също е сред залятите в региона и където се намираме в момента, е поносил огромни загуби. Ето това, например, са биологични филтри, които се използват за отглеждането на рибата. Те са се намирали в чували, които тежат над 600 кг, отнесени са на десетки метри нататък. Унищожено е цялото оборудване на тези рибарници. Помпи, агрегати, соларни лампи, като само този агрегат, който сега ще ви покажа Ради Стоянов, струва около 60 000 лева. Със сигурност загубите тук могат да стигнат до милион. Още за всичко това разказваме с Маргарита Стефанова. Разливът на река Шугла залива в монтанското село Сомер за минути и блокира достъпа до къщи. Лиляна няма на къде да бяга. Дойде гражданска защита и отвориха мрежата от съседите. И оттам ни изведаха, излязахме. Къде нощувахте? Нощувахме, аз имам брат, който за късмет тогава беше тук. Две дена нощи по-късно водата още е в къщите. Голямата приливна вълна, 4 метрова приливна вълна, тук този мост, на който се намираме, беше под вода. Три дена преди това започнаха да почистват, ето ги машините са тук, двете машини. За наш късмет започнаха да почистват реката след 8 години. Държавата 8 години намери сили в себе си да направи едно почистване. Явно счита, че е по-евтино, ако не го направи, а сега ще плаща, но аз мисля, че сега ще плати повече. Същата река залива още 4 села. На първия етаж в дома на Красимира е неподвижният и съпруг. Ето се вижда, пък при него, тук беше, тук се едно всичко, всичко. То се вижда водата докато. Давят се 20-ти птици и новородени котета, които Стоян не успява да спаси. Всичко. Най-важното нещо на един човек е потънало под вода. Това. Отводняването продължава и във видинския град Дунавци, залят от река Войнишка. Издавените животни там са стотици. Наводнените къщи във врачанското село Чирен са 40. Всичко ми се наводни. Напълни се детето ми, рве, не мога да го взема. В най-големия дъжд съм ги взел и съм слезнал в сестра ми да спаци. Няма къде. Изгоре ми пералната, хладилника, ламперията ми е един метър почернела. Комисии продължават описа на щетите. За повредени уреди до 2500 лева. Топъл обяд, ако кухнята е залята и няма уреди. В залетите селища раздават вода за пиене от държавния резерв. И софийските села Желява, Яна и Бухово постепенно се възстановяват, след като бяха залети от предишните води. Нивото на река Лесновска, която вчера застраши Долни Богров, също спада. Само метър до наводнението. Високите води на река Лесновска върнаха забравени страхове в Долни Богров. Беше си направо много напечено. Щеше да пролее. Добре, че дойдеха машините, да поизкопаха малко. Тези 100 и няколко литра за кратко време на едно и също място доведоха до повишаване на коритата на реките с метър, два и повече. 24 часа по-късно река Лесновска по нищо не прилича на това, което беше вчера, а нивото й е с 2 метра по-ниско. В община Елин Пелин най-сериозно пострада село Голема Раковица. Река Лопуш отнася мост, разрушава дигите и наводнява дворове на къщи. На помощ идват над 100 доброволци. Погледнах от прозореца, тук беше море.
Вода, вода, вода. Нищо не може да направиш. С вас може да се преборим, ама с водата не може никой. Приливната вълна дойде за правките на 4 минути през нощта. 3.30-4 часа вече беше се алармирал щаба за защита на населението. Мисля, че добре се справихме. Успяхме да минимализираме щетите, няма никакви жертви. При правилна координация между община, полиция, пожарна и доброволци, резултатът е на лице и той е положителен. Възстановяването на дигата ще отнеме няколко дни. За BTV новините, Емил Митев. Сега към срещата на кметовете на наводнените селища и министъра на вътрешните работи, който ръководи Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет. Какво поискаха и какво им отговориха, питаме Ивелина Драгнева. Добър вечер. Добър вечер. Кметовете на Монтана, Берковица, Етрополе и село Врачеш днес дойдоха тук в Министерството на вътрешните работи и поискаха от министър Калин Стоянов финансова помощ. Такава обаче ще може да им бъде осигурена най-рано след месец. Причината за това е, че на практика в момента работата на комисията е парализирана, не може да се извърши, защото в нея няма членове. Трябва първо да бъдат назначени заместник министри в повечето от министерствата, които да започнат работа в комисията. Кметовете дойдоха в МВР с груб опис на щетите. Конкретно за Врачеш е възстановяване на структурата на реките, почистване на тези, които остават да се почистват участъци, съединяване на второстепенни и третостепенни пътища. При нас има компрометиран един мост, който ще трябва така по-голяма инвестиция. Хората искат всичко да им бъде направено, за да могат спокойно да се стигнат до дома и да се приберат при семействата. Кметовете трябва да изготвят проекти с искания за финансиране към комисията. Документацията обаче все още не може да бъде разгледана. Има заместник-министри от всички, почти всички министерства. Те още не са назначени някои от тях, така че най-напред ще трябва да се структурира тази комисия. Някъде юли месец по думите на министъра на вътрешните работи ще имат готовност да разгледат нашите проекти. В съобщение до медиите от МВР посочват, че вътрешният министър, цитирам, ще направи необходимото Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет да бъде свикана възможно най-бързо, за да разгледа исканията за финансиране. Щетите в четирите района все още не са остойностени. И към още една новина от вътрешното ведомство. Старши комисар Любомир Николов е новия директор на столичната дирекция на вътрешните работи. Той е с повече от 20 години стаж в системата на МВР, като последният пост, който е заемал, е замначалник на ГДБОП. И така поредната рокада в Министерството на вътрешните работи идва след като миналата седмица Калоян Милтенов, който беше шеф на СДВР, подаде молбата си за напускане. И нека да ви припомня, че първа BTV още в края на миналата седмица знаеше и ви съобщи, че именно Любомир Николов най-вероятно ще бъде шеф на СДВР. Ивелина Драгнева, благодарим ти. Инцидент на Черноморието. 34-годишна жена е в реанимация с тежки изгарения, след като млад шофьор с високопроходим автомобил се заби в търговски обект в курорта Слънчев бряг. Служителката е била на работа в обекта, когато 19-годишният водач се удря в павилиона. При удара джипът съборил казан с вряща вода, който залял жената. Шофьора, млад водач, роден 2004 година, с едногодишен стаж, без опит, дал е момчето назад, объркал е всъщност пирачката с гъста, което е довело и до пътно-транспортно происшествие. Три институции мерят качеството на морската вода и търсят следи от замърсяване след екокатастрофата в Нова Каховка. BTV присъства на вземането на проби и на север, и на юг. За чистотата на водата в разгара на туристическото лято обобщава сега Лора Стаматис. Добър вечер! Здравейте, току-що заваляе, хората започнаха да си тръгват от морето, но цял ден имаше къпеще се, макар и малко. Експерти от басейновата дирекция и изпълнителната агенция по околна среда вземат проби от три пункта по северното крайбреже и навътре в морето. В същото време здравни инспектори следят за качеството на морската вода в зоната за къпане по график. И така, заключенията на експертите след последните анализи и сателитни наблюдения не се установяват обекти, които могат да бъдат класифицирани като замърсяване.
замърсяване, а качеството на морската вода е определено като отлично. Обобщаваме с Петромира Кирчева. Семейство пчелини са на почивка в Сарафово за седмица. Взели са решение да не влизат в морето. Колкото и нали сега, да, чувам, че казват, че всичко е окей все още, но изплуват разни неща и като цяло не бих рискувала. Други не се притесняват и влизат спокойно във водата. Малкият иска да се забавлява на морето и затова сме го довели. Не, че нямам никакви притеснения в момента. Здравните власти са категорични. На този етап място за тревога няма. Няма никакви промени по качествата на водата, което показва, че водата е естествено чиста. Абсолютно нищо безпокоително няма. Може ли да се скрие подобно замърсяване, да се прикрие? Трябва да мине през Молдова, Румъния и до нас. Тоест и Молдова трябва да го скри, и Румъния трябва да го скри. Спасителите са на штрек и в готовност да информират властите. Мъртвото вълнение, което продължава необичайно дълго, носи голямо количество отпадъци, алармират в Бургас. Кормораните, които ловят риба, просто те си мислят, като се бъркат за риба, мислят, като на практика глътат пластмасата и после умират. И това са необичайни неща, не единичен случай. Това са вече, може би, 2-3 случая, които просто го забелязваме от една седмица насам. Това го отдаваме просто на теченията, които идват от север. Експерти успокояват. До момента замърсяване в нашата акватория няма. Освен от морето, проби се взимат и от три брегови пункта на север – Дуранкулак, Шабла и Калиакра. Изследва се наличие на радиоактивни елементи, нефтени продукти, тежки метали и пестициди. Софтуерните модели показват предвижването на евентуално замърсяване, което модела не допуска, че ще стигне българска акватория поне до 27 юни. Така че в момента е дори да изследваме вероятността да установим някакво замърсяване с източник от украински води, твърде малко. В случай на замърсяване плажът ще бъде забранен за ползване. По темата важна за хиляди туристи и хотелиери в разгара на лятото ще говорим и по-късно. Наш гост след спорта и времето е главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Междувременно замърсените води от Нова Каховка стигнаха Одеса. Достъпът до брега в района е ограничен. Русия е отхвърлила исканията на ООН за достъп до зоните под нейн контрол, които бяха наводнени след разрушаването на язовира. От организацията призоваха Москва да се съобрази с задълженията си по международното хуманитарно право. Според ООН не може да се отказва помощ на нуждаещи се хора. Планът за възстановяване и устойчивост и присъединяването на България към Шенген и еврозоната в фокуса на срещите днес и утре на вице-премьера и министър на външните работи Мария Габриел в Брюксел. А ще се обсъжда ли кой ще е следващият ни еврокомисар, който да довърши мандата на Габриел? Въпрос към кореспондента ни за европейските институции Десислава Минчева. Добър вечер. Добър вечер, Вики. Малко вероятно е председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен да пропусне възможност да обсъди бъдещ български еврокомисар на мястото на Мария Габриел, при положение, че точно те двете днес имат среща. В писмото си от миналия петък до София Урсула фон дер Лайен съобщава, че очаква от България предложения в множествено число – жена и мъж за кандидат. Не е тайна, че Урсула фон дер Лайен държи стриктно да се спазва принципа на равнопоставеност на половете в екипа и че вероятно би имала известно предпочитание за жена, но практиката показва, че всяка страна номинира лицето, което смята за подходящо и полът може и да не е определящ. Сега на ход е София. И когато се появи конкретно име в общественото пространство, това ще е дипломатичен знак, че Брюксел вече е дал принципното си съгласие за въпросния човек. След това Урсула фон дер Лайен ще посочи официално кой ресор смята да даде на българския еврокомисар, а той или тя ще имат около месец за подготовка преди изслушването в Европейския парламент. Кореспондентът ни за европейските институции Десислава Минчева. Вашингтон и Пекин се ангажираха да стабилизират взаимоотношенията си. Това стана ясно след днешната ключова среща между американския държавен секретар и китайския президент в Пекин. Откровенни, съдържателни и конструктивни. Така определи многочасовите си разговори Антони Блинкен. Целта на двудневната му визита в Китай беше успокояване на засилилото се през последните месеци напрежение. Двете страни постигнаха напредък и съгласие по някои специфични въпроси.
Пекин се е ангажирал да не изпраща смъртоносна военна помощ на Русия. Настоява обаче, че няма място за компромис по въпроса с Тайван. За сега не е възобновена и комуникацията между китайските и американските военни. Напредъкът е труден и ще отнеме време. Но и двамата сме съгласни, че е от ключово значение да управляваме отговорно взаимоотношенията си. Очаква се през следващите седмици Китай да изпрати на визита в Съединените щати външния си министър. Отново у нас. Недоволство в социалните мрежи срещу изграждането на 111-метровия пилон с българския трибагреник на Рожен. От разпространени кадри се вижда, че на Рожен, където трябва да се издига пилонът, е направен изкоп, укрепен с арматурно желязо. Проверка на регионалната екоинспекция е установила, че теренът не попада в защитените територии според Закона за защитените територии и Закона за биологичното разнообразие. От Министерството на земеделието казаха за BTV, че също са извършили проверка и всички процедури, свързани с статута на земята, са спазени. А от Министерството на регионалното развитие заявиха, че обект Пилон Рожен не попада в техния обхват и допълниха, че разрешението за строеж е издадено от община Смолен, а на върха на пилона е предвидено сигнално осветление, което ще се захранва с дизелов генератор. Проверки и глоби до 50 000 лева за строители-нарушители в София. Столичният общински съвет прие по-строги мерки, свързани с замърсяването от строежите. Кога влизат в сила промените, разказва Габриела Кермечийска. Липса на табели и обезопасителни знаци. Още с пристигането си на тази строителна площадка виждаме опасност за минаващите. Изкопът е дълбок над 10 метра, но ограда няма, а кълта стига до улицата. След като виждат камерата ни, работниците спират строителните дейности. Според новите правила в София, до 2 седмици всички строители, които нямат огради като в този случай, ще бъдат глобени от 1000 до 50 000 лева. Санкции ще има и за тези, които замърсяват пътя. Струпване на строителни отпадъци, отвеждане на отпадни води, работа не по правилата, за всичко това има ясни и сериозни санкции, защото здравето и безопасността на гражданите са наш основен приоритет. Решението вече е прието от Общинския съвет. Тече срока, в който областният управител може да го върне. Връщаме се отново на строителната площадка. По новите правила, освен липсата на мерки за безопасност, тук има 2 нарушения, казват от инспектората. Няма изградена плътна строителна ограда. Виждате, че на вход-изхода на строителната площадка също няма устройство за измиване на ходовата част. Строителната фирма ще бъде изпратена покана и съответно ще бъдат съставени 2 броя актове за административно нарушение. Търсим строителя. А техническия ръководител не е ли тук? Няма технически ръководител бе. Е как така няма? А къде е той? На заболекър. По данни на столичния инспекторат, строителните обекти в София са близо 1200, а актовете за нарушения над 250. Министерството на образованието разпореди спешни действия за промени в план приема в държавните университети, така че те да подготвят кадрите нужни на пазара на труда. Остра е нуждата от специалисти по информатика и компютърни науки и за това Министерството иска допълнителни 125 места в висшите учебни заведения. За сметка на това да бъдат намалени местата в специалностите психология, администрация и управление и икономика. Според работодатели обаче е необходима, цитирам, много по-съществена ревизия, още от Николета Хаджийска. Още докато учи компютърни системи в Техническия университет, Росен намира работа. И вече 11 години е в софтуерна компания. Тя ми дава възможности да се развивам не само технологично, но и в нея има много възможности за развитие на човешките взаимоотношения, да се учиш как да конструираш екип, как да помагаш на хората в техния път на развитие. В момента недостигът на специалисти като Росен е голям, също и на медицински персонал и на инженерни кадри, които да вземат местата на все повече влизащите в пенсионна възраст служители, обяснява бизнесът. По данни на Агенция по заетостта и Министерство на труда в момента има нужда от над 3200 медицински сестри. В цяла България няма никаква логика ние да намаляме точно там план приема, а да го увеличаваме в администрация и управление, където са ни от най-низките заплати според рейтинга и реализация и най-ниска реализация има на студентите.
Образователните власти са категорични, че промените преди новата академична година няма как да бъдат по-осезаеми заради напредването на кандидат в студентската кампания. Колкото и да ги увеличи министерството, това не означава, че ще се намерят кандидат студенти за тези места. Начинът на планиране на бройките е съобразен както с демографските фактори, така и с възможности на университетите, както и с една методика за оценка на качеството на обучението. Росен не съжалява за избора си. Пътят е там, достъпен е и сега е моментът да го вземат. План приемът ще бъде предложен за одобрение от Министерския съвет. За БТВ новините, Николета Хаджийска. Скандал в Сливен, след като овчарки разкъсаха друго куче, изведено на разходка от стопаните си. Агресивните животни са собственост на Йордан Лечков, който твърди, че били пуснати свободно, защото охранявали негова територия, дадена на концесия от общината. Последната разходка на 2-годишния помаран е в четвъртък вечерта, когато до стадион Хаджи Димитър овчарките на Лечков нападат домашния любимец. В това място бяхме нападнати от две агресивни кучета, които излязаха от централния вход без никакви наморници и поводи, съпровождани от публичното лице Йордан Лечков. Разигра се жестока трагедия, нали, която не мога да я опиша. Нали, Арчи беше разкъсан. Арчи загива на място, а според Лечков овчарките му са пуснати, защото е концесионер на терена. Що трябва да се тука, бе, човек? Аз минавам по обществена. Ти не можеш да ни забраниш. Това е концесия, която е затворена. Оградено е, както се вижда навсякъде. Може да се направите проверка. Ефтини сензации се търсят, защото вече на мен не омръзна да се занимавам с едно и също нещо. Бившият футболист и кмет на Сливен твърди, че овчарките не са опасни, а на мястото всеки ден тренират деца и минават стопани с кучета. Хората обаче разказват и за други нападнати животни. Ноември месец същото се случи с моето куче, немски шпиц. С тялото си прикрих да не се случи най-лошото. Общинската собственост от над 100 декара е отдадена на концесия през 2004 година. Би следвал господин Лечков да си го е оградил, да си го поддържа и да си го пази. Тоест тук трябва да бъде затворено. Имат ли право да преминат? Не мога да кажа, не знам. Концесионния договор. Те първо ще видим подробности по договора. Самата община не знае какво отношение, каква концесия е дала на този господин. Защо пък трябва да минават от тук? На мен това ми е въпросът. При положение, че тия знаят, че тук се гледат кучета. Стопаните на убитото куче са подали жалба до полицията. Предстои сигнал до прокуратурата. За БТВ новините, Дания Танасова. Нова платформа ще бъде изградена за най-известното семейство Щъркили, Драго и Драга, след като дъждовете събориха гнездото им. Малките на двойката от Драгошиново, която всеки можеше да следи в реално време, са в тежко състояние. Благодарение на видеонаблюдението бързо става ясно, че гнездото е паднало. Малките на Драго и Драга са ранени, а на помощ се притичват деца. Чухме на центъра, че Драго и Драга, гнездото им е паднало и дойдехме тук да видим какво става. Искахме да ги свалим от жиците, като спряха тока, и ги сложихме в кашони, докато дойде помощ. Птиците са откарани в спасителния център за диви животни в Стара Загора. Това, което е в по-добро състояние, най-вероятно едното крилце ще бъде ампутирано и след това ще живее при нас до полувъзрялост. А другото? Най-вероятно, може би ще бъде евтаназирано. Драго и Драга успяват да се спасят. Ако те кръжаха над стълба и над разрушеното гнездо известно време, след което вече явно търсят други места за гнезда. Енергодружеството е обещало до дни да осигури друга, по-стабилна конструкция. А докато чакат платформата да бъде укрепена, щъркерите вече сами се опитват да възстановят гнездото си. Те са като един символ за нас и когато някой, примерно, ми каже, вие с какво сте влезли в Драгошиново и казваме щъркелите. В Драгошиново гнездят рекордните 42 двойки бели щъркели. Българският национален отбор по футбол се прочу с действията си извън терена. Часове след гостуването на Литва, медиите в страната публикуваха снимка на българската съблекалния и разхвърлените отпадъци в нея. Техническият директор на БФС Георги Иванов определи разпространената снимка като манипулация. Час след двубоя на терена в събота, литовският сайт 15 минути публикува снимка на българската съблекалня, на която се виждат оставени отпадъци от футболисти и членове на щаба ни.
Може би около час след мача получих снимката от служител на Литовския футболен съюз. Той ми написа: виж какво са оставили българите в съблекалнята. Препратих снимката на мой колега, който написа статията. Понякога съблекалнята на гостите не е най-чистото място на света. Случвало се да има бутилки с вода или лекарства или нещо друго, но не и по този начин. В официална позиция спортният директор на БФС Георги Иванов контрира: внушенията, че нашите играчи съзнателно са оставили съблекалнята в пълен хаос, са откровена манипулация. Лично аз видях, че стаята беше подредена при нашето напускане, а какво и защо се е случило в последствие, няма как да знам. Това, което казва, е абсурдно. Може би е излязъл от съблекалнята с затворени очи. Утре националният отбор ще бъде домакин на Сърбия в европейска квалификация. За финал среща с българина с рекорд на Гинес. Военният пилот Николай Калайджиев постави трето световно постижение. Калайджиев успява да направи най-много 360 градусови виража без прекъсване, което отне 4 часа и половина. Общо 888 виража при изискване от 401. Беше плановано и изискването на Гинес, техните професионални пилоти, беше да направя 400, като те си мислиха, че изобщо, нали, е трудно да се постигне нещо подобно. И освен физическата подготовка и реално уменията, които трябва да имаш, трябва и генетично на човек да му е заложено. Отлично, между другото, се чувствах, можех да продължа още, но с екипа решихме да направим толкова и да запомним това число, защото 888 е хубаво число. Еми, следващата цел е, искам да изпълня мисия в космоса. Продължаваме след малко. Останете с нас.